в кръщението на Христовата смърт. Вярваш ли, че името ти е записано в книгата на живота? Днеска е празник на небето, дъжте на Господа. Алелуя, защото ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя! Халелуя! Халелуя, Господи, благодаря Ти. Вярваме и мъжът ти да дойде в името на Исус. Амин! И той да влезе там. Амин! Къде е тази Цветка? Стефан е потопен и ти си... Цвети! Алелуя, следващия. Алелуя, полека сестрички. Да, сестра, я виждам много смела. Има ли някой? Давай, сестра. Вано, дай стек си за малко. Браво на момичето ми! Има камъни много внимателно. Полекичка си. Алелуя, Господи, стигаме те. Айде. Халелуя! Чудеса. Извършваш Ти, няма никой като Теб. Господи, благодарим ти. Кой да остане? Готова ли си да оставиш стария човек? Ами тази ти ли помислиш майка да Да се го промечиш? погребеш в кръщението на неговата смърт. Както е писано в Словото, докато не се дори човек от дух и вода няма как да влезе в небесното царство. Вярваш ли, че Исус е Бог и Господ на живота ти? Вярваш ли, че Той умря за греховете ти и беззаконията ти? И че Той плати със собствената си кръв за тях? Вярваш ли, че името ти е записано в книгата на живота? Вярваш ли, че в Исус Христос ти имаш нов живот? Амин! Амин! В името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя! Халелуя! Велико и свято името ти, Господи, стигаме те и ти благодарим днес. Халелуя! Само погребение. Христо, Халелуя, Исус! погребение, брат ми. Къде е тази моята племенница? Изчезна. Алелуя, татко, взимаме ти. Има една проповед на един Божий човек. Славно погребение. Това е славното погребение. Стефане, действай, Стефане! Боже, благодаря ти, че моят брат Стефан е тук и Божко, свидетели, служители на вяра и църквата, която сме тук с по-голямо от религията. Готова ли си да погребеш стария човек в кръщението на неговата смърт? Вярваш ли, че Исус е Господ и Бог? Вярваш ли, че Той умря за греховете ти и беззаконията ти? Амин! По екрана споделете лайфа! За тях. Вярваш ли, че Той е този, който записва името ти в книгата на живота? Вярваш ли, че Той е Бог, който ти даде нов живот? Амин! Ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя! Благодаря Ти, Господи! Алелуя! Лайфа и я споделете. Алелуя! Нека да достигне това да бъде пример за всички. Ти ръце. Споделяйте лайфа. Стигайте по екрана. Не се притеснявайте. Това е радост. Хората се новораждат днес. Амин! Цялото небе празнува! Искат да посвещават живота си за Исус. Сега ще отидем там. И нека ние да бъдем съучастници в тази радост. Амин! Ало, хора, Отивайте на буса, се облечете. цялото небе се радва, че хората се предават живота си. Амин! Блажен ден днеска Ние в какво ще Господа. правим? Ще съдим ли? Ще Знаете ли, осъждаме днеска е ли? като рожден ден И за ние се всеки, зарадваме. който се Или ще спасяваме! Днеска е като рожден ден в Господа. Нов ден, новороден в Исус. Амин! Боже, благодарим ти днеска за чудото и знаменията, които правиш. Кое е най-голямото чудо? Новия човек в Господа. Алелуя. Новото естество. Амин. Алелуя, Боже, благодарим ти. Готов ли си да погребеш стария човек? Да. Вярваш Дай ли, си че Исус е телефон. Господ и Бог? Отивай се приготви, дай. Вярваш ли, че Той плати за греховете ти и беззаконията ти? Да. Вярваш ли, че Той ги плати със собствената си кръв? Да. Вярваш ли, че Той ти даде нов живот? Да. Вярваш ли, че Той записва името ти в книгата на живота? Алелуя, днеска ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! Амин! О, халелуя! Благодаря Ти, Господи! Алелуя, Господи! Стигаме
те Боже, алелуя. Айде последния човек. Който е? Сестрата вярва последния. Айде, отивай ти. Ти не скачай от тука. Радвайте се! Сестра ми, Гледайте дръж хората са да гледа майка и решили насочи да на бъдат тама. новородени. Насочи да гледа майка. Хората са решили да погребат старият начин на живот. Амин. Радвайте се! Алелуя. Търсете Господа, докато може да го намерите. Радвайте се и вие! Цялото небе се радва за това, ей! Амин. Исус за това е умрял, човека да бъде новороден. Налю! Айде, Цветинке. Това е умрял, човекът да бъде новороден. О, халелуя. Погребени. О, халелуя, Господи. Ева, теревлесте, инга оманде. Сега Бог ще премахне и страха и всичко. Не е във водата. Халелуя. Инга омандева, тере кересте, инга омандева. На някоя дискотека. Халелуя! Пила си главата ти сега е шака. О, Господи, благодариме Ти! Халелуя! Дух на страх да напусне в името на Исус! Днеска водата в името на Исус прави нов човек за Амин! Алелуя, алелуя, Господи! Благодарим Ти за нашата сестра, татко, че с вяра е тук да приеме Исуса. Амин. И да живее живот за Него в името на Исус, Господи. Алелуя! Готова ли си да погребеш стария човек с делата му? С мръсотията и гносотията, която е правил до сега. Амин! И да приемеш Исуса истински, да посветиш живота си за Него. Живот за Него, както казва апостол Павел. Гледай Съдът слънцето. от Христа не вече аз живея, Христос живее Амин. в мене. И животът, който го живее в плътта, го живее с вярата в Божия Син. Амин, Господи Исус. Алелуя! Вярваш ли, че Исус е Господ и Бог? Вярваш ли, че Той умря за греха ти? Вярваш ли, че Той го плати със собствената си кръв? Вярваш ли, че Той те направи нов човек в Него? Алелуя! Вярваш ли, че Той записва името ти в книгата на живота? Халелуя! Днес ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! Халелуя! Благодаря Ти, Господи! Честито! Честит рожден ден на теб! Happy birthday to you, Господа! 18 май новороден си, но 18 май. Амин! Ново тесто, Бебенце! Не. Халелуя! Алелуя! Янко, ела после тук да ни направят една хубава снимка на тебе, на мен и на Стефан, да ни остане за спомен днеска в Господа, защото това е Божието Така дело. снимай сега мъжете. Ако искаш да бъдеш служител, не е записано на диплома. Даваш целия си живот. Да го посветиш на дело на истина. Поздравявайте Не на думи. сестрите, На братята. живот в Господа. Снимайте ни Това е- своите братя тук днеска. Алелуя. Боже, благодарим Ти за Божко, за Стефан, за Рангел, за тяхното семейство, за тези, които взеха водно, Господи, за Минко и неговото семейство, които са тук, за Янко, за Дора, за всички, Господи, за църквата, която сме в Твоето мощно име. Божи, приехме една вяра, един Господ и Той е Исус Христос, който победя ада и смърт. Алелуя. Ти, Господи, благодаря всички, които ни гледат, бъдете благословени в нашия Исус. Исус е Честито, Господ и честито Бог, на всички. во веки веков в името на Исус. Амин. Благодарим за всичко, благодариме. Честито на нашите братя, на нашите сестри, които са решили да се погребат и да възкръснат за един нов живот. Халелуя! Това е. Господи, брат ми. благодаря Ти Следващия път ще за дойдат 10 всяко човека, едно ти ще име, крещаваш което там. си Ще записал Добре. в гледаме да книгата на знаеш. живота и Ти 10 благославям. човека ще покажат следващия. Стефана не да роптаеш, излизай. Гледайте. Отстрани всички не вярваш как гледат. Хората се докосват. Амин. Виждате ли? Чака да я покажа, вижте, дори нас снимаха.